Това е Пешо. Пешо си мисли, че иска да се самоубие, понеже не е доволен от живота си. В момента наблюдаваме как Пешо се мъчи да сглоби адекватно прощално писмо, с възможно най-малко клишета. Пешо стяга багаж за монументалното си пътешествие до най-близката влакова линия. Подсъзнателно е напълно наясно с факта, че няма никаква потребност от тези предмети, но все пак ги взима в името на ритуала. Пешо иска да се разходи за последно през любимите си улички в центъра. Да хапне любимия си гаден сандвич, любимия си гаден мол. Да погледа и осъди хората в градинката. Да повандалства малко. Да си направи едно последно многозначително селфи на фона на къщата на Пейо Яворов. Да почете символично Хемингуей. И въпреки, че атеист, да се помоли в църквата просто за всеки случай. Пешо е готов. Или поне си мисли, че е готов. В очакване на влака се появяват тези последни капки съмнение и страх, достатъчни да пробудят инстинкта за самосъхранение дори на най-голямото меко тело. Изправен пред това да реализира намерението си, кръвта във вените на Пешо рязко изстива. Дишането му участява, сърцето му бие с ускорени темпове, капки пот се стичат по слепоочията му. Страхът сграбчва всякакъв контрол над моторните му функции. Вкоренява се дълбоко в съзнанието му. Пешо е кълбо от рефлекси, борещи се срещу саморазрухата в душата му. Пешо започва да си задава въпроси като: защо го правя? Какво ще си помислят близките ми? Ами ако не умра? Пешо е приклещен между желанието си да умре и да живее. Умът му бясно премята всички аргументи за и против това, което смята да направи всеки момент. Накрая достига до заключението, че трябва да спре да мисли и просто да действа. И той действа. Бъди като Пешо. Действай.